Здравейте, аз съм Стефан Дамянов. Симона, ти искаш ли да ме питаш нещо? Да. Дали сте задоволни от цялата организация над овой турнир? Или вие ги носите екипите от България? Не само това, както виждаш, аз съм и част от организацията. По изключение са тук, отговарям за терена в Илинден. Естествено, че съм много доволен. За трета поредна година Илинден Къп показва една страхотна организация. Погледнете само картината «Щастливи деца». Много съм щастлив, че и толкова много деца от България дойдоха, участват в този турнир, имат възможност да премерят сили с по-силни отбори. Андерлех, Клубрюш, Бешикташ, Фенербахче, това са много сериозни имена в целия европейски футбол. За Звезда и Партизан няма какво да коментирам. Гроздановски къп вече е бранд, или бренд, както казвате вие тук, запазена марка и със сигурност е най-добрият турнир в Северна Македония. Дали мислите, дека има голема конкуренция за екипите от България? Естествено, че има голяма конкуренция. Ще се радвам много някои от българските отбори да достигне до финал, да спечели национал. Миналата година успя в една възраст да спечели тук турнир, но като цяло конкуренцията е убийствена, много е силна, много е голяма. Така че това е една добра възможност и за българските отбори да премерят сили, да играят със свои приятели от Македония, от Сърбия. Вече големите имена ги чухме. Все пак от тук до София само 200 км, до моя Благоевград малко повече. Това е много голяма възможност за българските деца. Дали би дошли следната година на турнира? Да, даже до година ще дойда 2 дни по-рано, защото Скопие ме изкушава с много красиви неща. Имам страшно много приятели тук. Сигурен съм, че до година и поемам ангажимент към братя Гроздановски, децата от България да бъдат много повече, да бъдат много щастливи тук в македонската столица. Дали имате някой съвет или някой пример за по-добра организация следната година? Не, нямам съвет към Владко Гроздановски. Напротив, аз има какво да видя като съвет за моите турнири в България в Сандански. И така или иначе след една година ще бъдем отново заедно тук, сигурен съм, като Гроздановски къп 2026. Ви благодариме на твоето време. Удоволствието беше мое.